Обновиха 6 кабинета в физикова гимназия Гео Милев в Добрич. Общата сума, на която възлиза ремонта, е 153 000 лева, осигурени от Фондация Америка за България. В финансирането се е включило и учебното заведение. С ново обзавеждане са 4 езикови кабинета, компютърен по изкуствата и кабинет за преподавателите по английски език. Ръководството на Фондация Америка за България предложи и възможност на учители от езиковата гимназия да кандидатстват по тази програма за повишаване на квалификацията. Естествено, това е в университети в Съединените американски щати. През тази година разбрахме, че нямаме такъв кандидат, но вероятно следващата година ще имаме възможност да подкрепим участието в една такава програма за квалификация на наши учители.